Една продукция на KPBG Gaming. Днес, 10-месечният Юли е най-голямата гордост в живота на 18-годишната си майка Лена. Докато е бременна с него обаче, тинейджърката преживява истински кошмар. В родния град Перник, момичето постоянно е тормозено от нейните съученици. И дори се Защо тая е забременяла в гимназията? мали стреса за Лена, майка и Пепа решава да се премести заедно с дъщеря си и със своя внук в София. В новото училище Лена открива приятелки и все по-често започва да излиза с тях, което кара майка й да се тревожи дори повече от преди. Проблемите започнаха още когато Лена реши да задържи бебето. Приятелките й се отдръпнаха от нея, всички я сочеха с пръст и Майко, тая като я гледаме болна от ебола. И когато се преместихме в София, в началото нещата потръгнаха, всичко беше. А тея и перничани са били. Само за месец тя се промени. Все едно просто забрави, че ние сме дошли тук, за да може тя спокойно да завърши училище. Като я гледам, няма да завърши скоро. Бебето. Опитвам се да изтрия спомените си от последната година в Перник. Тук е много по-готино. Но майка ми тя въобще не разбира. Аз имам нужда от ново начало, нови преживявания, а не по цял ден само да стоя с бебето в къщи. Ами щом си го родила, ще си седиш бе меланкалница такава. На случка, която я шокира. На улицата дъщеря й се скрива от двете си най-добри приятелки. Лена крие, че има син. Това е просто безумно. Абсолютно. Ми аз да съм ще крие, не искам цялото училище да разбере, че съм родила на 18 като някоя циганка. Да се грижи за него, направо не знам. Мери и Яна са най-готините момичета в цялото училище и са ми приятелки. Не мога да допусна старата грешка, както в Перник. Всички разбраха, че съм бременна и ме зарязаха. Ако им кажа, че имам бебе, веднага биха ме отсвирили. Ако Лена не ми помогне малко, не знам, няма да мога да се оправя. Имам чувството, че тая бабичка му е майка, айде чаови.